Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бендове, колеги начинаещи любители, фенове. Здравей, колега, здравей, Яворе. И така продължаваме с следващият урок за следващият отсвир на песента на сестри Диневи. Името е на песента Празник споделен. Така. Ние ще разгледаме в тоналността сол минор по желание на колегата. И сега първо ще направя, както нали, във всеки един видеоклип, ще направим кратка демонстрация за самия отсвир с стил в 9-8. И след това нали, ще примахнем ефекта на коридорчето и ще разгледаме самия отсвир орнамент по орнамент и разбира се правилната пръстовка. Окей, тогава. Надявам се да се насладите на самият видео урок. Както и колегата, така и всички, които нали, ще се възползват, ще го видят. Единственото, което мога да направите, е да помогнат на самия канал и така също и на мен, за да продължава да правя така и видеоуроци и така нататък, да се абонирате за канала, споделите с колеги и приятели, да следите към банката, за да получавате известия за качването на новите видеоуроци и клипчета. И разбира се, който дайте един палец нагоре, който желая по същия начин може да се свърже в началото и в края на всеки видеоурок и клип, има контакта за свръзка. Който желая, по същия начин може нали, да се получа плейлист, в който да има специално направени видеоуроци, независимо от стиловите и така нататък, инструменталите. И така, нека да продължим с видеоурока. Колега и колеги, това беше като цяло накратко нали, демонстрацията за този отсвир, който ще го разгледаме в сол минор, стил 9-8. Така, сега, нека да премахнем ефектите. Сега, като цяло, Яворе, имаш два варианта за началото, както може да видиш и в този видеоурок има също така използване, често, доста често използване на самият орнамент Морден. И пак трябва да прозвучи като сръбският стил, т.е. орнамента Морден. Т.е. по-кратки нотни стойности в даденият орнамент, който е Морден. Сега, имаш два варианта да започнеш в началото. Единият е с един морден, както да речем. Нали? И след това пресечен. Нали? Отре, като започнем. Нали? А другия вариант е да започнеш с два мордена. И с трипръстовата пръстовка да изсвириш двата мордена. Ето. Който е нали, по-трудният вариант. Ти вече можеш да се избереш или по-добрият вариант е да ги сменяш. Т.е. в ниската октава може и да започнеш само с мордена. За това става просто, нали? След това, нали, имаш пресечен просто. Ето, и пръстовката може да я видиш. Значи първо утре имаш морден и след това пресечен. Другия вариант е виждаш ли, с трипръстовата заместване на първия пръст и свираш два мордена утре и до. И това ще се повтаря, нали, като цяло, после от до. Просто модулираме същата пръстовка, същите орнаменти. Тоест, ето, какво се получава. Единият вариант е. Нали? И тогава, какво имаш после? След това имаш последователни мордени с трипръстовата пръстовка.
имаш едно ре с трети пръст и вече от до започваме, нали, в до и в седмо мордент с три пръстовата. Значи. Така, и сега същото, само че от до. Обръщаш внимание, предполагам как изсвирвам, нали, пресеченият с тази пръстова пръстовка и просто четвъртия пръст е тон. И до тука. Пак, бавничко. Така, но просто тук трябва да обърнеш внимание, да подчертая, че орнамента, морден, в началото, трябва, дали като го изсвириш вече в темпо, тук сега е бавно, за така, затова за прозвучава по този начин, но когато трябва да го изсвириш бързо, ще прозвучи стил сръбски вариант, т.е. по-бързо трябва да се изсвири и по-кратки стойности в самият орнамент. И след това, нали, следва и пресеченето. По същият начин. Тоест, първо трябва бавничко. Бавно отново. Тука. И сега следващото е, имаш едно фа и на сол имаш пресечен, но при да изсвириш пресеченият на сол може да добавиш четвърти пръст ла, ако искаш може и да не го добавиш, но поне само в началото, нали, т.е. мелизъм 2 с пресечен. И тука вече само заместваш с първия пръст, може да изсвириш само пресечени или ако ти достигне техниката и времето, това с упражнение, разбира се, става, да добавиш и мелизъм 2 към пресечените. Тоест, да се получи така. С четвъртия. Виждаш ли? Сега, да упражним това с мелизъм 2 и пресечен. Този елемент. Пръстовката е една и съща. Ще ти се наложи да използваш тези 4 пръста. Ето. Първият ти е пресечен, мелизъм 2 с пресечен, първият елемент е фа ла и тогава на сол пресечен. Само че трябва да се получи така. След това ла до, четвъртия, нали? Насякъде една и съща пръстовката, ето. Нали? Ла до и на си бемол пресечен. После до ми бемол и на рето пресечен. Така. И последното, прехвърляш първия пръст на ми бемол, имаш ми бемол сол и фа. И на фато пресечен. Нали? До тук. Така, и от ми бемола какво имаш тук, вече трябва да изсвириш едно ми бемол. И тогава, за да се получи това отсичане и сръбско звучение, трябва да изсвириш след това. След ми бемола, задържаш малко повече ми бемола. И тогава от фа диез изсвирваш четвърти пръст, трети пръст на ми бемол и на рето вече трябва да изсвириш с трипръстовата морден. Обаче по-отсечен, по-кратки стойности. И какво се получава? Само че ми бемол на първо го задържаш и тогава трябва да изсвириш фа, ми бемол и на рето с трипръстовата морден. И така трябва да стане. След ми бемола с трети пръст задържаш. И тогава. И като го свържиш се получава така. До тук, бавничко сега. Нали? И пак го повтаряш. Ba-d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 a-
Тук имаш едно си бемол за четвърти. И тук трябва да изсвириш три тона. Ла, ла бемол и сол. Като задържиш първо си бемол, и тогава трябва да изсвириш по-кратки нотни стойности. Ла, ла бемол и сол. Четвъртия пръст. Четвърти, после трети, втори и първи. След сол има едно си бемол с трети пръст. И тогава до. С пети. Ре, фа, диез, ла. И тогава ре. И свършваш на ре. И накрая, както това, което бях ти казал тук, тук по същия начин, същата пръстовка, само че от други тонове. Тоест, задръж на лато и от си бемол, нали? Трябва да изсвириш с четвърти пръст, си бемол ла и на сол с трепръстовата пръстовка, морден. Тук. Така, след като го изсвириш това, трябва да го повториш вече за втори път от свира. Хубаво е, по-ефектно е, нали, за разнообразие вече, след като го изсвирихме в ниската тоналност, в ниската октава имам предвид, да се премине във високата. Как може да преминем? С прехода, който всъщност го има в оригинала. Ето. Това само с трепръстовата пръстовка. Първи, втори, трети. Ре, ми бемол, фа диез. После сол, ла, си бемол. Пак първи, втори, трети. И до, ре, ми бемол. Ето, това е. Само че малко трябва да изчакаш. Т.е. почти на ауто акт излиза. Нали? И тук вече можеш да започнеш, нали? Това цялото се повтаря, до тук го разгледахме от свира, разбра. Просто, както ти бях казал, втория път да го изсвириш вместо само с един морден, а да използваш два мордена. Т.е. Иначе всичко друго си остава, само ето това можеш да промениш. Просто трябва да го изрепетираш. Тоест, само за рето и след това за дото. И оттам нататък всичко другото се остава. Нали? Трипръстовата пръстовка. От ре морден и от до морден. Това се остава. След това другото. А тук много трябва да внимаваш, като трябва да изсвириш на си бемол после, да не си кривиш, да не си скривиш китката, защото това ще ти попречи, особено в темпото. Защото някои хора правят ай така и тук ще се изгуби и темпото и може да се объркат и тоновите. Тоест, трябва да се стараеш, както знаеш, позицията на китката на ръката да няма проблеми, защото тук при тази бързана ще ти се налага да е точно и правилно. Виждаш, не? След това. Тук, както казах, ако искаш просто можеш да добавиш четвъртия пръст, той е да се получи мризан без пресечен, ако искаш просто само пресечен. Дали? Може и така, но по-добре прозвучава с допълнителния тон. Четвъртия пръст просто, пръстовката е една и съща, само нали, тоновите. Нали? И пак. И тук, нали, за накрая, ако искаш, вече може да използваш един арпеж. Сол, си бемол, ре, първи, втори, трети, фа диез. Защото според самия тлад имаме четвърта, седма повишена, която е фа диез. Нали? Сол, ре, сол, си бемол, ре,
четвъртия пръст хвадя се и прехвърляш. И завършваш на пет на сол. Това е. Един арпеж просто. И с упражнение, нали, можеш да го изсвириш след края. Ами, това е като цяло, колега и колеги. Надявам се да сте разбрали всичко, да сте се насладили на самият видеоурок и ще ви пожелая всичко най-хубаво. Както ви казах в началото, абонирайте се, които сте се абонирали, споделете с колеги, приятели, дайте палец нагоре и разбира се, натиснете камбанката, за получавате известия за качването на новите видеоклипчета и видеоуроци. И който желая по същия начин, в началото и в края, има контакти за свръзка, да се поръча по същия начин видеоуроци. Чао и до нови срещи!